Здравейте, приятели, в този съботен ден. Днес ще обърна внимание на един проблем, който седи от много-много време. Тези от вас, които следят канала ми, знаят, че аз работя в труна с един degraded pool. Ако си отидам тук горе, в дясно на съобщения, сега съм ги изтрил, но като дадем reopen на All Alarms или Alerts, виждаме, че имаме degraded pool. Това е заради един хард диск, който има проблеми. Отиваме си на Storage, отиваме си на Pulse и виждаме, че статусът е degraded. Този degraded статус е заради един 500 гигабайтов хард диск, който не се държи много добре. Т.е. има някакви очевидно бед сектори. Ако видите някои от предишните видеа, там съм показал как може да продължите работа в труна с degraded pool, за който се интересува. Не, че го препоръчвам. Както виждате в моя NAS, има и медиа сървър, имаме и виртуална машина, имаме на шернати файлове, имаме и настройки на FTP, Zero Tier. Всички тези настройки може да ги видите, пак казвам, отново от предходните видеа, които съм посветил на TrueNAS. Това, което ще направим днес е, взел съм два хард диска, ще ги видите след малко. Те и двата са по 3 терабайта. И ще почнем да оправяме кашата, която създадах, когато все още се учих как се работи с TrueNAS. Как ще направим това нещо, сега ще видите. Хард дисковете са купени на старо от OLX. Всеки един от 3 терабайтови дискове, те са два, струва по 70 лева, което е много добра цена според мен. Стига да работят, разбира се, като хората. Това сега ще ви покажа как ще го тестваме. След което ще ги сложим в сървърната система и ще ги настроим ето тук в пула. Така че на практика днешното видео е посветено на това как да направим пул в TrueNAS. Разбира се, преди да правите каквото и да е било, трябва да си изключите машинката, защото не можем да пипаме нищичко докато тя работи. Изключването става много лесно. Ето тук има едно бутонче Shutdown. Това ще изключи и Plex сървъра, това ще изключи виртуалната машина. Системата се изключва за около 5 минутки и след това пипаме. Ето това са и сървърчетата. Ето сега ще приближа, за да ги видите. Както виждате, те са на различни марки. Единият сървър е на Seagate, 3 терабайта. Забележете, малко старичък е, произведен е 11-2013 година, но това не би трябвало да ни спира. Другият сървър е на марката Dell, отново 3 терабайта, но това, което е важното, за да направите Mirror сървър, в случая е, че те трябва да са абсолютно идентични като характеристики, което ние всъщност го виждаме. За да сме сигурни, че ще работят както трябва, сега ще ги тестваме през ето тази машинка, за която съм правил отделно видео, който иска да си закупи такава, може да го види, на Axagon, която може да работи както с 3,5 големи стандартни хард дискове, така и с 2,5 от малките SSD-та. Така че сега си взимаме сървъра. Сега може би е добре да покажем, че разбира се, той е с SATA протокола. Разбира се. След което си го слагаме, няма значение в коя от двете части на машинката, и го проверяваме дали всичко му е наред чрез компютъра. И така, след като хард диска е сложен, почти съм убеден, че няма да го инициира, ще си дадеме десен бутон върху My Computer, ще си дадеме Properties, или в случая грешка, ще си дадеме Show More Options и Manage. След това ще си дадеме Disk Management. И ще видим дали някъде там долу ние го намираме като Unlocated Space. Ето ви го. 2048 гигабайта и 746 станаха 3 терабайта. Сега ще си го извадя. И по същия начин ще пробвам и другият хард диск. Няма да правя партишън, няма да го пипам. Всичко това ще бъде направено в TrueNAS. Слагаме си го и втория са в аксагончето. Изчакваме да инициира. Някъде ето тук трябва да се появи като диск. Това са моите дискове, разбира се. Така, изчакваме. Понякога това може да отнеме малко повече време. Така.
И ето виждаме, че тук имаме същият такъв хард диск с 3 терабайта диск, че е unknown, не го пипаме, не го инициираме тук, затваряме си го и преминаваме към това да отвориме физически кутията на Трунаса и да сложим хард дисковете. Преди това ще им намеря някъде тук в къщи, имам 2 SATA кабела. Както се вижда, вече е вечер, защото бях забравил да взема SATA Data Transfer кабелчета. Те трябваше да ходят до Технополис. А защо имам Molex към SATA преходници? Защото от захранването не ми стигат SATA конектори за захранване. Сега, разопаковаме всичко това и го сглобяваме в сървъра. Тъй като са ми останали само 2 свободни гнезда, ето тук ще бъдат 2-те SATA кабелчета, а кабелният менеджмент ще бъде изпълнен като при другите. Посредством ето тази губена мембрана ще ги прекарам от задната страна на кутията. А пък тъй като мигрирах сървъра в голяма кутия, единия вече е закачен хард диск, другия ще бъде отгоре и съответно ще бъдат свързани към електричеството и към дъното през задната страна на кутията, както казах. За тези от вас, които не са видяли видеото, може да видите видеото за миграцията от старата сървърна кутия, която не беше сървърна кутия всъщност, към тази, която е доста удобна. Тоест, виждате, че имаме доста гнезда, които могат да бъдат използвани за още допълнителни хард дискове. Ето това е деградиралия хард диск, който всъщност, след като направя новия пул и премести информацията, ще го извадя от системата. Накратко, ето това ще бъде кабелния менеджмент. Виждате ги всичките хард дискове, са вързани надлежно. Ето тук се намира връзката с адаптора между Molex и между SATA, защото го нямам. Ето ги двете хард дискчета новите, които са тук. И тук имам една мешавица от лаптопски и разваления 500 гигабайтов хард диск. Ето така пък ще изглеждат нещата отпред. Доста по-подредени. Червените конектори са новите хард дискове. Синият конектор е мястото, където е инсталиран Трунаса. И с черните имаме, съм ги означил, старите хард дискове. Сега се премествам на стационарния компютър и изчаквам да видим какво е станало. Виждаме си деградиралия диск в пула. Сега, за да може да добавим хард дисковете и по-скоро да видим дали всичко е наред и да ги добавим, си даваме бутончето Add. Посредством това бутонче, Storage Pool Add, добавяме и създаваме пулове. Естествено, даваме Create New Pool, след което си избираме някакво име. В случая аз ще го нареча Data Storage. Това ще е така, защото тук главно ще имам определени файлове, които са свързани с YouTube, документи и така нататък. Както казах, в съществуващия Stripe архив ще се опитам да си държа Plex медиа файловете. Сега, след като сме направили име, маркираме си двата хард диска, очевидно се виждат, ето ги, 2 по 2073, и ги пресместваме в дясно, в Data VDevs, посредством ето тази стрелкичка на дясно. Когато те се появат ето тук, ето това ми беше грешката миналия път, да го направя да не е Mirror, а да е Stripe. Сега ще бъдат Mirror и естествено капацитета ще им бъде 3 терабайта, за да могат да си правят бекъп един на друг. Това е основата на нещата. Ако са различна големина, няма да може да направите Mirror, така че, както ви казах, трябва да са напълно еднакви. И след това ще дадете бутончето Create. Давате си Confirm, да се създаде пула и започва създаването на въпросният пул. Виждаме си в Server PC, че имаме още един пул, който се нарича и е онлайн и не е degraded, Data Storage, ето го горе. В Data Storage си давате трите точки и си давате Add Data Set. Избирате си някакво име, да го кажем Data
диск, тук ще го кръстя, ето по този начин. И тук ще си го напиша work, примерно нещо ето от този тип. Inherit го оставяте така. Втората настройка също сега тук. Inherit off го давате да е on, за да наследи. Долу настройките ги оставяте по този начин. Значи имаме data disk, comments work, това може да не го правите, но аз го да правих. И си давате submit. След като имаме data disk, 2,63 терабайта, submitнат. Сега трябва да отидем на бутончето Sharing, за да го споделим, за да стане видим в нашата локална мрежа или респективно през нашия VPN, който може да сте направили, може да не сте. Пак казвам, в толкова видеа вече направих, имам и такова за настройки на VPN. Та, след като сме направили пула, който е здрав, след това отиваме в Sharing. Т.е. преди да сме отишли в Sharing, давам Add Dataset, след това отивам в Sharing и избираме, разбира се, Windows Share SMB. И сега си даваме, имаме си тук един Media Server, имаме си стандартен сервер, даваме си отново бутончето Add, тук може да имате много различни неща, които сте настроили, няма значение. Давате си бутончето Add отново и сега избираме пътя. Отново имаме MNT, имаме в случая Data Storage, имаме в случая Data Disk. Тук не пипате нищо, просто си давате едно Submit. Това сега може да отнеме малко време, след което по този начин всъщност в Configure Now, сега ще ни даде наследяването на ролите. Щом ви го даде това нещо, давате Create a Custom ACL, ето по този начин, давате Continue. Горе си е Root, това ми е потребителя. В групите Apply Group ще си избера моите група, където са ми, да кажем, моите акаунти. В случая това е Бакалови. Даваме си го да е по този начин Бакалови. Ето го. От тук, какво поглеждаме нещата? Нека е Advanced. Нека е всичко. Искам в случая Read, Write, Append, Read Name, всичко да е по този начин. Отново даваме Inherit, да наследи ролите. Това е за root потребителя, разбира се, за owner-а. При group правиме същото, отново да наследи. Нека може да чете всичко, всичко да е позволено, да бъде по този начин. За everyone, добре, тук ще е no inherit, говорим само за тези две позволени групи. След това даваме save. Цъквате някъде или просто рефрешвате. Ето, отиваме си на network, отваряме пак. Виждаме се, че имаме True NAS. Тук може да направите няколко неща. Сега може да направите Map Network Drive и всеки един от тези шернати пулове да ги отделите отделно. Може да ги работите през Network True NAS директно и да ги достъпвате. Ето го и медиа сървъра. Това вече зависи от вас, тъй като вече се трябваше и го става по този начин. Но какво е по-важното в случая? Когато си отидем в стария Stripe архив Media, например, отивам в Series, примерно давам айде нещо по-мъничко, примерно да кажем айде от този сериал Away, даваме едно копи на дадено файлче, отиваме си в Data Disk, даваме Paste и виждаме, че всъщност с една прекрасна скорост ние правиме трансфериране на файлове от единия дейтасет в другия. И по този начин сега ще си подреда къщичката, както се казва, и ще си прехвърля работните файлове от единия сървър в другия, така че МНТ да остане само като медиа сървър. Ами това е простата последователност на добавянето на пул към TrueNAS. Ако и това видео ви е харесало, разбира се, както винаги казвам, лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте и до следващия път. Чао от мен!